Здравейте и добре дошли, както винаги, тук в магазинчето. Аз съм Златко Енев, български автор и издател на електронното списание Либерален преглед, което също можете да намерите в мрежата и евентуално да намерите в него много интересни неща за четене. Тук в магазинчето четем различни интересни истории. Днес избрах да ви прочета отново един откъс от последната си книга «Възхвала на Ханс Аспергер», в която се описва историята на живота на моето семейство с аутизма на дъщеря ми Лия Енев. Без много по-нататъчни въведения, нека да преминем директно към тази част, която е фактически и заключението на книгата. Това е с което искам да ви занимавам днес. Историята ме стига до момент, в който, така по него чувствам, щафетата би трябвало да се поема от други. Дорейн, а може би и Паул и Клаус, всички те имат свои собствени разкази, които също може и най-вероятно трябва да бъдат споделени като версии на нашия семеен Рашомон. Не знам кога и как всичко това би могло да стане възможно. Поне за сега този вариант ми се струва практически неосъществим. Между годината, в която приключвам разказа си, някъде в 2011-та и онази, в която Лея започна самостоятелния си живот, 2014-та, лежи немалко време, без съмнение изпълнено с множество препятствия и трудности, но моето присъствие е по-скоро странично, пък и свидетелствата, с които разполагам, спорадични спомени, подкрепени от някоя и друга снимка на мило семейно тържество, са всичко друго, но не и най-подходящите за онзи интензивно интимен разказ, в който беше предадено всичко до сега. Ето защо си мисля, че е време да приключвам, но преди това бих искал да споделя последните неща, които ме занимават в тази връзка. Важни неща, така поне си мисля. Работата е там, че след всичко казано до тук, след целия порой от болезнени, но със сигурност поучителни на места и вдъхновяващи истории из живота на едно семейство с аутизма, все пак у мнозина от вас може би продължава да чука един въпрос, който най-вероятно би останал неизказан, ако не го задам самият аз. Добре, историята ти е вълнуваща, затрогваща, искрена, но дали заедно с това тя е необходима? Нужно ли ние да знаем всичко това? В края на краищата аутизмът е сравнително рядко психично състояние. На практика той не присъства в животите на повечето от нас. Живеем в свят с толкова много истории, с толкова много факти, с толкова много информация. Защо би трябвало да отделяме и за твоята история някакви части от тези тъй дефицитни ресурси, времето и вниманието си? Моят собствен отговор е, че този тип разбиране за аутизма и неговия спектър е дълбоко погрешно. Не, той не е чак толкова екзотична, чак толкова далечна от ежедневието на повечето от нас част от живота. Самият факт, че интересът към него, към цялата тематика за психичната различност, нейните безкрайно многообразни форми, се засилва лавинообразно през последните десетилетия и години, вече говори еднозначно за това, че ние тепърва отваряме очи за нещо, с което сме живели непрестанно. В течение на столетия, сигурно и хилядолетия. Отказвайки да го видим, да го разпознаем и приемем като неизбежна част от многообразието на собственото ни съществуване. За рязкото отваряне на толкова дълбоко табуизирани области и сфери на човешкото, с което всички сме конфронтирани през последните, да речем, 30 или 40 години, със сигурност има множество възможни обяснения. Събарянето на повечето политически и културни граници, невижданото смешение на народи и култури, техническият и информационният прогрес, you name it. Но може би най-важната и най-решаващата от всички предпоставки е една друга. Много по-проста. Много по-близка до реалностите на ежедневието ни и житейския опит на повечето от нас. Самия факт на съзряването ни. На достигането на някакъв момент. На някакъв жалон от груповото и единичното ни израстване, който прави вече неизбежно осъзнаването, че единствено в прегръщането на идеята за различността и другостта,
като нещо не само незаплашително, но и дълбоко необходимо, желано, търсено, се състои и изключителният ни шанс за преодоляване на трудностите и проблемите, пред които сме изправени в сегашния исторически момент. Изгубих ли ви някъде по пътя? Изкриволиците на тази, признавам, доста засукана фраза. Добре, нека го сведем до нещо по-просто. Ние имаме нужда от аутизма. Ха! Този път съм кратък, поне това не може да се отрече. И ако все още не сте се отказали да ме следвате, то прочетете и следващите няколко абзаца, за да разберете какво имам предвид. Нека започнем с едно подновено разглеждане на въпроса какво всъщност представлява аутизмът. След толкова много изговорени думи, надявам се да не бъдете прекомерно удивени от формулировката, която ще ви предложа тук. Освен всичко друго, аутизмът е и форма на изключителна психична концентрация, която най-вероятно е непостижима извън границите на неговия спектър. И ако това ви е прозвучало като компенсаторно изказване или що от устата на човек, който възприема самия себе си като принадлежащ към същия този спектър, то моля, замислете се над простия факт, че това състояние, тази концентрация следва по неизбежност от базисния факт на аутисткото съществуване. С други думи, недостъпността, различно голяма при различните сегменти и отделните представители на аутистския спектър, на една значителна част от невротипичната човешка комуникация, свързана с споделянето на сигнали и информации от невербално, интуитивно естество. Съществуването на повечето високофункционални хора от спектъра, така поне изглежда от към моята собствена аутистка кула от слонова кост, е свързано с едно основно доминиращо състояние – скуката. Невротипичните хора влагат невъобразимо големи части от времето и енергията си в неща, които за човека от другия вид са безумно разхитителни. Хората просто си придават взаимен кураж, успокояват се, терапират се, обменят фрази, жестове и емоции, които не обогатяват животите и съзнанията им с нищо друго, освен с едно – усещането за принадлежност, за битие на малка частица от някаква по-голяма група, чието съществуване е и реалният източник, реалният носител на отделните, единичните съществувания. Основният смисъл и мотив на човешката комуникация, разглеждан през очите на аутиста, е колективното преодоляване на страха пред неизвестното. Но бидейки човек, който живее със същия този страх, мултиплициран многократно от невъзможността да го споделя със себеподобните си по техния начин, той по неизбежност е принуден да се съсредоточава върху неща, с които те се занимават само във времето, освободено от основното им занимание. Непрестанното потвърждаване и затвърждаване на собствената принадлежност към групата. Аутистът е единак, който няма друг избор, освен да се концентрира върху същественото. Знам колко спорно, колко неласкателно звучи всичко това, но все пак ще продължа с размишлението, тъй като всъщността си то ми се струва безкрайно просто и елементарно. Именно увреждането, в кавички, е онова, което в края на краищата превръща принадлежността към аутистския спектър в някакъв вид необходима предпоставка за областите, обикновено свързани с специални способности и водещи до специални постижения, най-вече в изкуството и науката. Разбира се, ако биха имали друг избор, всички или повечето аутисти с радост биха се присъединили към общността на невротипичните. Биха участвали с огромен ентусиазъм в различните форми на инак, тъй безсмислени времепрекарвания като партита, митинги, танцови забави, посещения на барове и дискотеки, всевъзможни споделения, които обикновено ги докарват до състояние на тиха полуда и отчаяние. Но не. Този избор, тази възможност не са им дадени. Всичко това те са опитвали, многократно и неуспешно, само за да стигнат отново и отново до единственото място, в което се чувстват добре.
собствения мисловен, емоционален и сетивен свят, в изследването на който те имат шанса да постигнат по простата липса на алтернатива, дълбочини или височини, недостъпни за невротипичните. Без аутизма, различни форми на човешката култура, изкуство и наука вероятно биха били далеч по-бедни, по-еднообразни по съдържание и като направление. Днес вече се смята за напълно потвърден факт, че голяма част от гениалните мислители, с които свързваме развитието и направленията на модерната наука и изкуство, са били хора, очевидно принадлежащи към аутистския спектър. Да изредим само няколко от най-известните имена. Сър Айзак Нютон, Алберт Айнштайн, Бил Гейтс, Барбара Макклинтък са все хора с явно изявени аутистки черти и склонности. Именно в това твърдение гениите са откачени, което по принцип не съдържа нищо ново, се състои живецът на доктрината за невроразнообразието, с която започнах разказа си. Аутизмът и аутистите са не просто нещо и хора, които трябва да бъдат толерирани. Те са нужни. Може би дори неизбежни съставни части. Съществени брънки от веригата на човешкия прогрес, без които той едва ли би бил толкова ефективен. Ако всичко това ви звучи несериозно или компенсаторно, то моля, замислете се върху някои от развитията, които характеризират съвременното разбиране на цялата тази тематика в западния свят. Колкото повече се задълбочава осъзнаването и разбирането на проблема сред научните и по-широките публични среди, толкова повече се утвърждава изхващането, че хората с аутистки черти и трудности в развитието демонстрират изключителни склонности към творческо мислене. Дали това е някаква вродена черта на аутистския спектър или принудителна компенсация, която хората от този тип са принудени да развиват, за да могат да се ориентират и да се справят в един принципно чужд свят, може би не е най-важният от всички възможни въпроси. Най-същественото, онова с което трябва да започнем, е осъзнаването на факта, че откачалките са важна и необходима съставна част от тъканта на човешкото съвместно съществуване. Не идиоти, не инвалиди, нито дори нещастни хора. Да, те са други. Но именно поради това ние имаме нужда от тях. Без другостта светът едва ли би се движил напред със същото темпо. От тук и простичкото мото, с което бих предложил да започнем обществения разговор по тази тема. Днес и сега България. Другият, това съм аз. Именно така. Нищо по-дребно, нищо по-завуалирано, нищо по-малко утвърдително и настоятелно. Идеята за невроразнообразието изисква не само да приемем различността на другите, но и да осъзнаем нейната принадлежност към собственото ни съществуване, към собственото ни мислене и преживяване на нещата. В сравнително баналната фраза, с която ще пресрещнат много от защитниците на идеята за невроразнообразието, а именно всеки интелигентен човек е по някакъв начин вътре в спектъра, най-вероятно има много повече истина, отколкото сме склонни да приемем в първия момент. И едва когато тази фраза се превърне от опит за защита и компенсация в нещо, което се подразбира от само себе си, ще може да се разкрие и целият потенциал на другостта като неизбежна предпоставка за развитието и прогреса. Промяната на света, както винаги, започва от неговата отправна точка – собственото аз. Впрочем, нека поживеем и видим. Благодаря ви. Това беше днешната история от мен, Златко Енев. За вас, моите въображаеми читатели, заповядайте, винаги сте добре дошли, а до тогава, както всеки път. Бъдете много здрави, щастливи и успешни до края на деня и на живота си.